Джойнахте ли в моята сесия? Кажете като Джойната ви е поканил за бодигарди. Искаш ли после да ти изпратя едно клипче на папи как ми пие от чашата? Да, аз го хващам в крачка. Той не знае, че го снимам, но аз знам. Значи, топва си лапичката в чашата ми, пличка навсякъде и си ближа лапата. Мисля, че не го виждам, но аз го виждам. Даже го заснемам. Папи, кажи нещо за пред камерата. Само да не ми разлееш водата и да ми полееш дисковете, че тогава ще видиш. Не. При мен ли? При мен 23 човека сме. Нещо ти е бъгнало. Дени, ти... Окей. 23. При мен е 23. Чакай да видя дали си ми се. Я ела пред апартамента.